Здравейте на всички, аз съм Криси, а в днешното видео ще ви покажа нови придобивки и именно покупки от Турция, от всякакви магазини от Беркер, така че нека да започваме. Първо ще ви покажа малко по-скучните неща, а след това ще преминем към по-интересните, като всички покупки от Турция. Но първо ще ви покажа какво си купих за кожата ново, което от много отдавна искам да тествам. А именно това са продуктите на Skin 1004, като съм си купила слънцезащитния крем и тяхната ампула, която е с пробиотична центела. Ползвам ги от повече от 2 седмици и съм страшно доволна. Купих ги на намаление. Мисля, че двете неща общо излязоха 50 лева, което е супер цена. Препоръчвам ги с две ръце. Много са хидратиращи, супер подходящи за суха кожа. Ползвам ги, както ви казах, от 2 седмици. Слънцезащитният крем е уникален. Просто перфектен за суха кожа. Също така няма никакво лепкаво усещане и не остава бял филм. А ампулата си я ползвам всяка вечер, като на сутринта се събуждам с супер озарена глои кожа, която е доста хидратирана и откакто я ползвам не са ми излизали такива сухи петна по кожата участъци, които по принцип имам, така че ви препоръчвам, ако имате суха кожа, тази серия е страхотна. Следващата нова покупка е този молив за вежди на марката Revolution, който е супер тънък, супер фин, много удобен за правене на косъмчета и за попълване на вежди. Следващите покупки са именно за дома, като си купих от Синсей ето такива прегъващи се, сгъващи се големи кашончета, които си ги слагам под скриновете, защото нямам място. От Синсей са, струват 2 лева и буквално събират супер много неща. Аз съм си сложила плюшени играчки и седят много хубаво. Имаше други цветове, черно, сиво, бяло и бежово. И съм страшно доволна, много с хубави, ако си търсите такива прегъващи се кашони, които буквално стават като тетрадка, така може да ги изгънете. Тези от Синсей са супер. Нека преминем и към супер интересната част, а именно всички находки и нови покупки от пътуването ни до Одрин, Турция. Просто там имаше толкова хубави работи, толкова много дрехи си купихме, така че ще ви покажа след малко. Но първо ще ви покажа едно от любимите ми неща от всички покупки от Турция, а именно там, както знаете, навсякъде има да продават всякакви неща, дрехи, парфюми, храна, всякакви неща. И попаднахме на ето тази парфюмерия, която, да ви кажа, продават страхотни неща. Просто като влезете в магазина, ви облива една страхотна миризма. Толкова силно мирише на всичките парфюми, които се продават и просто нямаш как да не вляза да си купя нещо. Там продават, по принцип, те са като по-ефтини, бюджетни двойници на такива по-скъпи парфюми. И аз отдавна искам да си купя този на YSL Libre, ако го знаете, е парфюмът. И точно имаха двойник на същия парфюм. Ето така изглежда самия парфюм, 50 мл на скромната цена от 135 лири, което е около 6-7 лева. И искам да ви кажа, че тези парфюми издържат поне 5 часа на кожата. Също супер близки са до оригинала, издържливи са, мирише страхотно, супер нежно, просто уникални парфюми. Същата марка, между другото, ги продават и в Notino, и в Makeup BG, обаче на много по-скъпа цена. Мисля, че 100 мл от същата марка е 35 лева, а тук 50 мл на половината струва 6-7 лева, така че ако искате да ги пробвате тези парфюми, да си ги вземете на по-евтина цена, в Одрин имат местенце, ето така се казват самите парфюмчета. И издържат просто много време, както ви казах, супер хубаво миришат. Просто ако ходя отново към Одрин, ще си купя със сигурност още от тях. Единствената дреха, която си купих от Турция, е една страхотна спортна поличка на марката Osho, която просто изглежда невероятно. Ще ви покажа и на клипче как стои, но просто материята е точно едно към едно с оригинална. Наистина страхотна, хубава, плътна материя, еластична, номер едно. Буквално тази пола е 10 от 10. И струва 400 лири, което е 20 лева. Оригинално мисля, че е 60 лева, но напълно си заслужава. Страшно качествена. Както знаете, Турция има страшно много магазини за периодни препарати и нямаш как да пропусна да си купя и един омеготител, който малко ми прилича на коколино, но всъщност май не е коколино. Но въпреки това мирише страхотно. Момичето, което беше вътре, ми отвори омеготителът да го помириша и толкова хубаво, нежно, сладко и силно мирише. Така че ако искате да си купите хубав омеготител,
ето тази марка с мечето. Имаха още 5-6 различни аромата, но този мирише страхотно. И цената му беше, мисля, че 125 лири, което е пак 6 и нещо лева. Следващите неща, които ще ви покажа, са именно всички находки и покупки от Одрин. Като първо, ето тази розова тениска, 100% памук с много хубаво лого. Струваше, мисля, че 20 лева и просто много добре изглежда. Следващата тениска е на Burberry, която баща ми си купи. Също мисля, че струваше 20 или 25 лева, отново памучни. Следващите неща са именно тези дънки на Discowear, които са 35 лева и заслужават си напълно за цената. Отново имаме тениска, тук този път е на Карл Лагерфелд, бежева и струваше, мисля, че 500 лири, което е около 25 лева. Имаме още една тениска на Карл Лагерфелд с много хубави камъчета, чисто бяла с леко сиво, отново мисля, че 500 лири струваше и всичко беше супер качествено, памучно и съм много доволна. Като цяло всички дрехи бяха 10 от 10. Отново имаме тук тениска на Discowear с бежево кафяв надпис. Отново мисля, че струваше 20 лева и всички неща бяха супер качествени, така че се заслужава да отидете до Одрин. Имат много хубави неща. Отново тук ви показвам една тениска на Armani, която отново логото й беше страхотно, буквално все едно оригинална, почти никаква разлика няма. И за последно ще ви покажа ето този комплект на Boss от черна къса тениска, заедно с едни панталонки. След малко ще ви ги покажа, но този комплект, като го видях, просто ми останаха очите върху него. Страшно качествен, хубав, от такава дебела памучна материя. Също така самото лого и бродерия бяха много добре изработени и комплектът струваше 50 лева. За жалост това бяха всички неща, всички дрехи и покупки свършиха. Се надявам скоро време да ви снимам още едно от тези видеа, защото знам, че много ги харесвате. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате клипа тук долу. Това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал и чао!